Системата HALT против залагане. HALT от Hungry. Никога не дей да оставаш гладен прекалено много време, защото ако си зависим и си гладен, това е предпоставка да ти се играе. Следва буквата А от Angry. Мисля, че няма човек, кой да няма понякога проблеми с гнева, но когато става дума за особено човек с по-голяма чувствителност и емоционалност, той със сигурност не трябва да бъде ядосан и е много добре да оправиш енергията си по възможно най-бързия начин. Импулса може да трае 90 секунди. Всичко друго вече е въпрос на избор. L за lonely. Ако си сам, ако се чувстваш самотен, свържи се с някого. Дори да се чувстваш самотен сред хората, намери някого, с когото да споделиш как се чувстваш. Не дей да оставаш сам със себе си, с мислите си, защото това е едно от най-страшните неща. И tired, поне за мен, tired е най-големия проблем, да съм уморена. А ако съм уморена и съм гладна, аз се чувствам изключително зле и започвам дори да имам чувство, че получа паник атака.